майка ти, кога се връща? Няма да се връща. Класа ни, клас мирно. Здравейте, ученици. И 9 лайка за 2 часа човек. С най-голямата лига, която се е раждала някога. Майка ти как е? 10 години са блъска там сама. Само ти да отидеш да учиш изкуство. Какво направихте с документите? Тя мама ги е пуснала и ги чакам. Ако си мисля, че мога да правиш път, си искаш моето училище, не си познава. Ще те оставя да повтаряш годината, както на времето направих и с майка ти. Знаеш процедурата. Не ще ме каквото и да ми се случва, аз никога не плача, а? Защо правиш това? Просто искам да съм най-добрата. Златни деца сте. Кот е писано да стане, ще стане.